Очевидно старта не е спокоен. Надявам се в следващите седмици да бъде извършена нормална регистрация в Централната избирателна комисия, да бъдат нормално регистрирани листите на отделните политически партии, за да не стане така, че за първи път ще се явим като че ли в служебна кампания и служебни избори. Моля ви за един коментар за безпрецедентното разцепление в ДПС. Това не е само вътрешно политически проблем. При всички случаи направен е опит в различни ситуации. Държавата да бъде въвлечена, имаше призиви за осигуряване на охрана на едната страна. Мисля, че... Този казус има поне три аспекта. Първи аспект, разбира се, частноправния, който не е моя работа да го коментирам и той си има начини, по които той ще трябва да бъде разрешен. Втория, разбира се, е политическия. Пак казвам, тревожно е в навечерието на изборите. И всички ние имаме нужда от стабилност на политическите партии, защото това е залог и за бъдещето стабилно управление. И третия, да, права сте, правоохранителните и правораздавателни органи са в момента в ситуация, в която трябва да, наистина, да издържат много тежък изпит и да докажат на всички нас, българите, че действително могат да бъдат гарант за правова държава. Тъй като има закони, които трябва да се спазват. И това, на което сме свидетели от вчера, с навлизане в имоти и така нататък, смятам, че с този начин на уреждане на отношения, обществени и частни отношения в България, би трябвало да сме се развили още в началото на 90-те години. Смяната на главния секретар гарантира ли избори? Господин Главчев си пое своята отговорност със смяната на вътрешния министър. Той от своя страна има задачата да гарантира пълна прозрачност и нормалност на изборите, които предстоят. Това е и главната задача на служебния кабинет. Очевидно той иска да има своя екип, с който да носи тази отговорност и това е негово право. Два кандидатури за еврокомисар, това да коментираме. Аз имах малко по-друг поглед, признавам си. А затова изцяло споделям мнението на президента, че две жени трябваше да бъдат нашите кандидати. Пожелавам на успех. Изпитът никак не е лесен. Аз съм присъствала на няколко изслушвания на еврокомисари, особено сега и когато политическата ситуация и политическата конфигурация в Европейския парламент не е такава, каквато беше само преди няколко години. Надявам се да получим и достоен ресор, така че много да се повиши влиянието на България чрез нашия представител там. Надявам се също да се издържи изпита и нека да не забравяме нещо, което е изключително важно, на което аз винаги съм държала тогава, когато почти 10 години работих в Брюксел. Да, разбира се, еврокомисарът подписва една декларация за лоялност и това, че ще се грижи за европейските политики. Но практиката показва, че всяка една държава праща там своя кандидат с оглед и на своята национална специфика и на своите национални приоритети и интереси. Много ми се иска българската кандидатура и по те години, които след това ще бъдат в мандата, освен европейските политики, да се отчита и спецификата на България и на целия този регион на Европа. Нека бъдещия еврокомисар да не бъде просто еврочиновник. И накрая, моля ви, ролята на президентската институция в търсенето на тази стабилност на фона на пак да се върна към ситуацията в ДПС. Нашия призив е въобще към всички политически формации, не само към ДПС, да се намери вътрешна стабилност в партиите. Защото, ето, вие споменавате и ДПС, но знаете, че има проблеми и в БСП в момента. За мен е важно не какво толкова ще реши Националния съвет, защото Националния съвет утре ще вземе своето легитимно решение. А по-скоро за това, че е започнал процес на обединение в листа, той е изключително важен за България. Ние имаме нужда от лява алтернатива, от сериозно ляво присъствие в българския парламент, което е задължителен елемент и гарант и за бъдещо стабилно управление. Да, но какъв сигнал към избирателите, левите, това, което се случва и в БСП? Ще трябва да си живеят тези кризи, но аз пак казвам, започнат е процес на обединение, а това вече е гарант за успеха.